да ви кажа. И забравих да ви кажа, сложили са по-малко места и за това, вижте, това е лед 21, лед 22, лед 11, 27 и с това са така сгъчкани. После са допуснали гречка, няма, нека не се притесняват, но всеки се случва. Също така, нека ви ги разкажем. Шави, вижте, това излиза напред. Супер рядка карта. 100 плюс апс. Покажи. Ето, Гледайте. Каква уникална карта. Аз му я дадох. Беше ми се паднала. Тази карта му се беше паднала от тази кутийка. Тази. Ще продължим в коя част? Нека заедно го кажем. 10! Чао! Чао! И, моля ви, оставете лайк, подкрепете ни.